Yeah.
приятели или от родителите по трасетата на рали Златни пясъци в годините, когато курортния комплекс е обена и Златни пясъци се пълниха с хора. За моите дълна трябва да спирам. Шампионата през 2018 и 2019 е печелила шампионатите. Тук в Провадия едва ли имате нужда от повече, знаете по-добре от мен спортната история на семейството.
Добре. Конструк. И сега тук е сложното в този квадрат от комиси, който трябва да бъде отворен и път в едната посока, след това перпендикулярно. Около са преди финала на Катар. Двете изпитания за класиране. Участник от место. Защото разликата между него и следващия Калин Стефанов в времето с класиране след двете изпитания е точно 2 секунди. Така че да видим. Mazda RX-5.
King 7 să aștepte să bancă utrigată първата серия произвеждана ола с банкът утригател и тук 2 секунди се добави, но иначе много, много точно и прецизно изпълнен елемент. Следващото задане.
Като за съжаление не е тук, е спечелила състезанието във Варна. Където стана втори в класа, ако не се лъжа, и прекрасно си. Преминаване за мен, тя също без маневра да ме направи. Много добре, много добре. Дали Стефанов претендента за...
подиума в генералното класиране сега по трасето. Да видим дали ще се умее да се възползва от грешката на Иван. Да видим как ще бъде. Сега може и да е много.
Classic. Иван Владимиров е трикратен шампион на България в сезоните 2017, 2018 и от миналия 2022 в генералните класирания на шампионата. И времето сега. За автомобилни прояви искам да я аплодирате, защото тя заслужава това, дори само за смелостта си да седне пред всички вас зад волана, а имайте предвид, да животът е свързан с автомобилите, доколкото... Yeah.
Чевдар СВ по 2014 кино в различен финал на България. Най-сериозният успех обаче през 2016, когато завоева шампионската епизода в клас RC3, макар че автомобилът, с който участва, е сравнително старо, какво е от тези, които карат неговите съдържници. Солняко тогава през 2016 направят един невероятен сезон. Сега обаче в битка за победата на екипа. Yeah, but...